не знам кой епизод, вече четвърти или пет или не знам кой е. Отново казвам здравейте, приятели, ако не сте ме чули. Хора, между другото, тия епизоди не знам колко са дълги. Вече аз мисля да стигна до кой знае колко епизоди. Не. Така вече няма съд. Дай събърни. Добре. Тия те ги провалят ли са? Я да почекам на вратата малко. Но! Айде, батко, чао. Чакай, вие какво правите тука? Риба ли киловети? Дай го това. Гледайте. Не дадеш? Хора, аз взела доста такива, че те го дропна. И баскетболни топки. Махайте и са тия баскетболни топки, я да видите тук ще остава. Така... Ясно, тия се прибират. Чайте, аз кикал златния чест. Ма не всеки стане вечер. После ще ходвата. Сами. Извинявам се малко, тук поне се слагайте храната, да не ви пречи. А къде е дървото? Което бях сложил? Мале, колко пъти ще умрете, аз имам само 4 умирания, бе, 38. Мале хора... Не знам. Трейдър е тук. Майче не е, да. Опа. Сега. Много не, идват тия злите. Идват злите кокошки. Ай са, ево да ми сложите това. Ти прибираш ли са, бойче? Къде си? Така си. После ще ходим да ги спасявам са днес. Трябва да ги пребием сега, да ги мажа шоптове. Трябва да не използвам само райфъл. Защо имаш 40 хиляди? Не би, бе. Ухото съвсем самия си изгоре. Гледайте. Чакайте, че съм гладен малко. Той да ходи да го спасява за това. Брат, че идваш ли? Ай, че базата гледай каква е, да убираме с всички. Сега вече трябва да не... Ако не е тук, вече е... Майко да е 26 и това ще го няма. Декси, бе, войче. Това видите мапа колко е голям. Къде сте? Добре, стигам за това да го спасявам. Да, ще взема две чушки, едната ще ga сложа тук, едната ще ga взема и така малко по-близичко да стигнем.
Брате, тук да беше да се плюсно, ще да те спася, брат. Ти си на другия край на мапа, бе. Кой те тераса? Ама не само си при мечките. Тия грамадните вълци. Чайка, имаш подложка ти? Ето. Ето хора, този се съживява вече. Айде, готов си, войче. Готов си. Айде са. Хоп, хоп. Айде, върви. Ясно, бъдъшка. Хора, аз завида един път бъдъшка, бе. Той има за същото да чест. Я да пребия Салтус. Ой, да кой се преше отворят ми? Добре, ясно, че вълка е легнал малко да поспи. Легай си там, брат, да спиш. Аз тук ще си отворя и златен чест. Хора, вече колко златни честа да отворя да ми се падна гигантската брадва? Кажете ми колко. Да, точно това. Да, това ми трябва. О, да. Прибирам се сега, защото след 24 секунди става вечер. И след 20 вече. Сега сме ден 26, бе, хора. И още не съм умрял. Това е голямо постижение за мен. Макар че брат ми помогна да стигне ден 49, като не беше от всеки път ден първи. Опа, чакай. Ето какво ще направя. Ето го поставям всичко. Всичко дека е малпос. Ало, ето ги го взема. Чакай, некой не върса. Ставай. Ой, ти слушай ли, защото ти говоря още? Само си брандал тук. Вече е написател тук. Много е. 154. Ето тук да ги слушам. Ето тия култисти. Брат, само ми кажа, че това е само нека... това е тук. Хора, гледайте какво има тук. Всички сме си на мапа. Само дето малко дървуша и трябва. И да, точно ти трябваш. Поне тук имаме дърво. Така, брат, давай, рано го държиш. Не бе, брат, това другото дек ти го дадох. Хора, между другото вече имам една бандажка. Най-голямо съжаление за мене. Чако? Хора, той има гигантската брада. Гледайте. Колко струши в интернета. Хора, между другото, тези епизоди ще свършат, когато умра и някой се живи. Тогава. 15 дървета. Тук са какви какво ще направим. Имаме ли такива? Имам два, добре, чакайте сега. Брат, я иди го цепя това дърво, чакай. Това дърво как се цепя? Така, базата ни е сега доста голяма, тук може и тикви да порасат, добре, че той е посадил малко. Сега, какво е това? Чакай да видим.
Така, добре, да си обградим базата. А къде са и сапрегите? Добре, кой е нормален човек и се сети да не изкорени всичките сапреги? Това не мога да го разбера се. Хора, мисля между другото тук да свърши този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете по един мощен лайк на видеото и до следващия епизод. И чао. Чакайте сега.